отиваме на скенър. Той ме видя и каза: спешна операция, нищо друго не мога да ти препоръчам, избирай тука или в Германия. И аз си мислех, че като каже Германия и се отлага момента на операцията, но той не се отлагаше. Кога ти беше най-трудно? Най-трудно ми беше след операцията. По време на операцията и преди операцията аз бях в много тежко състояние. За мен е бяло петно. Просто, че са ми цепили черепа, всичко това е много страшно, но смело съм се преборила с тези 12 часа операция. Но след операцията беше много страшно за мене. Защо? Какво беше усещането? Защото се озовах в болница сама и всички около мен говореха немски език. Аз не ги разбирах. Аз не можех да кажа: дайте ми вода. Сега знам какво е васер, нали, вода. И сега не знам много думи, но все пак нещо, нали, мога да оцелея в Германия.